Opticom е една от компаниите, която изгради търговията с селскостопанска техника като бизнес в България. Компанията е един от лидерите на пазара в търговията и сервиза в агробизнес сектора, която предлага пълната гама от селскостопански машини за българските фермери, включващи трактори, комбайни, челни товарачи, плугове, сеялки, пръскачки и друг разнообразен прикачен инвентар и резервни части. Партньори на фирмата са реномирани марки земеделска техника JCB, Landini, Laverde, Monosem, Sълки, Овлак, Рениери. Opticom е компания, която доказва с годините, че нейният основен двигател това са хората, екипа, партньорите, нашите клиенти. Така за изминалите 20 години ние вървим все по-нагоре и напред. Разширяваме присъствието си в страната с нови търговско-сервизни центрове. Увеличаваме квалифицирания персонал, добавяме нови продукти в портфолиото на компанията. Над 10 000 клиента, 30 милиона годишен оборот, 10% ежегоден ръст на продажбите. Това сме ние, Opticom, заедно в грижа за вашето стопанство. Историята. Началото бе дадено на 6 декември 1991 година от 8 енергични и инициативни приятели – Анелия, Ганка, Емил, Веселин, Светослав, Валерий, Сергей и Николай, които основаха фирмата и дадоха името Opticom. Първите 7 години са свързани с първите стъпки на израстването. Първият офис, първите сделки, първите автомобили, първият собствен имот. През 1994 година съдружниците основават кооперация Китка и започват изграждането на дилърска мрежа от магазини за резервни части в Пазарджик, Добрич, Карнобат, Харманли. С това фактически компанията трайно се ориентира към търговията с селскостопански машини и резервни части и насочва всичките си усилия в тази насока. Ноември 1997 година с посещение на Агритехника Хановер започват проучвания за внос на трактори от Европа и с това слага начало на новата посока и предизвикателства. Компанията закупува съществуващ автосервиз в индустриална зона в Стара Загора и започва преустройството му в сервизен център и складове за резервни части. През 1998 Opticom внася и първите трактори с марката Landini. Следва началото на трайни партньорства с Лаверда, Овлак, Моносем, Нобили, Сълки, Рениери. В този период в екипа се включва и доцент Делчев, който изключително успешно развива сервизната дейност на фирмата. Следват участие в селскостопанските изложения Агра, Винария, Технически панаир, Добрички панаир. Усилената работа и веселието за сплотяване на екипа спомагат процеса по нелекия път за утвърждаване на фирмените ценности и налагане на името Opticom. През 2006 година Opticom слага своята перла в короната. Става официален вносител на английската марка JCB Agri. През същата година Opticom открива демонстрационен център за техника в град Стара Загора, нов сервизен център в индустриална зона и представителство в Добрич. Фирмата е член-учредител на Българската асоциация на търговците на агротехника от 2006 и през 2009 година. Opticom е сред инициаторите на изложението в Стара Загора, което вече успешно се провежда за 4-та година под името Bata Agro. Атрактивни демонстрации на предлаганата техника събраха на полето клиентите на фирмата по всички региони на страната – Харманли, Добрич, Балчик, Павликени, Брачанско, Пловдивско. Уникалното пътуващо шоу "Опитай силата на JCB" прикова вниманието на фермерите от Северна България миналото лято. Превърнаха се в традиция ежегодните срещи с партньори и клиенти, на които имаше нова информация, обучение, обратна връзка и контакти, изгодни сделки и не на последно място – истинска веселба. По повод 20-годишнината Opticom предложи много промоции, раздаде награди в игри и томболи, заведе клиентите си да видят как се произвеждат техните машини в заводите на Лаверда в Италия и на JCB в Англия. Фактите сега. През 2011 година
Оптиком реализира продажби в размер на 30 милиона лева. Дистрибуторската мрежа обхваща 11 търговско-сервизни центъра. Процесите на работа се управляват от модерен софтуер. Компанията има силно медийно присъствие и поддържа модерна уеб страница, профил в социалната мрежа Facebook и издава фирмено списание OptiFan. Успешно работи и първият в България онлайн магазин за резервни части и консумативи, създаден и управляван от Кооперация Китка. В краткосрочен план предстоят нови инвестиции в продажбени центрове в Стара Загора, Добрич, Плевен, Монтана. Все пак, 20 години не стигат. От Оптиком гледат напред и продължават да са ръка за ръка със своите клиенти в грижа за тяхното успешно стопанство.